виждате, вече сме в Поещи, Ангел не спираме следва. Той ме буквално питаме къде ще караш да дойда, да припадаш. Всички видяхме кой припадна. Точка! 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 Айде, пробит гъс! Има поне 7 фена, за тях сме тук. Go there, wide there, exterior here. Here will be walls, and then you have exterior here, and go there. Slow the car. Него на крилото е дюнера, даже няма да одиме. Там сме. Аз оттам ще спот, това е спотинг ерия, брат. Аз оттам ще сменям гумите. Добро утро, бе, Данчо. Ой, другия! Тук е единственият шампион в този разговор си ти, Данчо, да знаеш. Здравейте! Тук трябва да има конус вътрешен. Да, бе. Е там. Не, виж, ела сега да видиш. Защото ти ако тук си вътре, там не мога да вземеш завоя, лейка се. Ай, виж там какво е, Да, ти казвам. Абе, тук е за проема, бе, брато. Тук мастър са само ще го вземат на стени, бе. Не, бе, мани зоните, бе. Кажи ми Лида тук само, ако е Лида е на 1 метър от стената, къде е Чейса, бе? То няма място, бе. Ти ако гумата мине върху тази черта, ако змия е тук задната гума, тя бронята е тук, брат. Аз това викам на виж, тя е 2 обувки, брат. Аз съм 45. Тя е 50 санта зона, брат. Да. Е, Дрифт Мастърс, брат. Те служили тук този най-щупения бетон, да не Аз го... това викам на Ра, те знаят, брат. Те знаят и са служили, виж, и най-надрания. Да не Батисват излишно. Да, служили резервния. Виж, тук отзад има резервен. Patricia, young money militia, and I am the commissioner. You don't want star visa, cause the F is for finisher. So misunderstood, but what's the world without enigma? Two bitches at the same time, synchronized swimmers. Got the girl twisted, cause she open when you twist her. Never met the bitch, but I fuck her like I missed her. Нещата окей, но е тегаво трасето там към 4-та зона, малкия обратен. Стефчо? Стеф. Зеленски го взима на ръчна през зоната, брат. Няма един човек да го е взел на газ. Няма. А примерно тази 4-та тя ги е снимал. Това е добре, ти не си взе 5-та, но ме кефи как я щупи. Виж сега, изглежда много хубаво, виж. Оп! И ти си на газ сес, виж тук не взе 5-та. Но изглежда много по-хубаво. Ще разчупя, аз тя като върна предавката така ми става кола. Да, защото аз това викам, Марф има engine brake. Точно, да. Но това е, че виж, не знам дали те това ще го оценят като хубаво. След тази 4-та ли е зона, ще продължа още малко и като е чукна на 3-та би трябвало да потънат зона. Масово всички там или дърпат ръчната нея, или левачка на за да изкарат до нея. Единственият го взе правилно, не помня кой беше. На 3-та е плитък. Да. Плитък и я изпуска. Изпуска е в Да 4-та изпада. сцена, разбрах. Той взе втора дъл. От нея ъгъл, миная плитко, с едно с едната гума. Да. И я пусна надолу и го взе на газ, на цялата газ. Ма не помня кой беше с някаква червена кола. Това е. Mind so sharp, I fuck around and cut my head off. Real nigga all day and tomorrow. But these motherfuckers talking crazy like they jaw broke. Glass half empty, half full, I'll spill ya. Try me and run into a wall, outfielder. You know I'm a ball till they turn off the field lights. The fruits of my labor, I enjoy them while they still right. Bitch, stop playing, I do it like a king do. If these niggas animals, then I'ma have a mink soon. Tell them bitches I say put my name on the wall. I speak the truth, but I guess that's a foreign language to y'all. And I call it like I see it. And my glasses on, but most of y'all don't. Представянето започва на пилотите. Съм много доволен от тренировките. Ще видите за какво става въпрос. Няма да е сега. Niggas think they high as I can laugh at you cooler. Cash money cold bitch, but the actions is cooler. When Значи първо трябва да се извина, че нямаме записи от радиостанциите. Много тъпо. Стефчо иска ме бие, защото тук се нервирам, че не мога да направя един хубав чейс. Няма, то такова. Дай да разтовариме колата петък, че ти да почнем да караме батали, брат. Или да. Се парела минава, Или брат. за баталите сме, бе, братле. От това да ти се парела с Рая, брат. В смисъл, карай, квалифицирай се. Добре, говорим за квалификация, колата е окей, има сила, намерили сме числото,
връщаме предавка в малкия обратен завой преди края на трасето. Нали, технично е трасето, използваме си колата на 100%, но все пак имаме проблем с това, че колата е прекалено бърза и нагрипена, макар и в ненагрипен сетъп и да мога да направим хубав чейс. Но, както нали, ние сме интелигентни хора и днеска сме на квалификация. Няма нужда да правим чейсове, няма нужда да отделяме внимание на тях. Нали така сте? Да. Но ще е хубаво да го биеш. Да го оставиш. И така. В момента карат Pro 2. След един час излизаме и ще видим какво ще направим. Хубавото е, между другото, аз се кефа, че тук са си моите хора, нали, Данчо е тук, Джогана е тук, Ангел е тук, останалите българи са тук, Зеленски е тук, той е много добър пилот, няма какво да си говорим. Мероприятието е и натоварено, нали, не сме... Ясно връщаме се от Мастърса, обаче не мога да отхлабим колана с една дупка, както се казва. Няма да им се верва какво ще стане. Имам камъни в джоба, в единия джоб. Колега, че караме ли? Și 6, bună, urcă pe zonă, însă aici a stat ceva mai... Трябва повече. Все пак сме Drift Masters пилот. Mult, Ще трябва 90 плюс. foarte bine în prima zonă. Джулия, Foarte bine, bine като a цяло е fost. добре, ама така както караше днес цял ден, не кара така на квалификация, малко усра постата, ама Tot aproape de 90. ще оправи нещата, сега ще го натъпваме. Реално ние имахме много хубав рън, ако не се беше оснапил. Накрая, ако беше за зоните, 90 плюс. Сега щяха да са, да. Сменяме число. Ще пробваме нещо. Експеримент. число. Защото така. Окей. Ние сме 9-та квалификация, 8-9-та квалификация, 85 точки и сега обявиха, че има тренировки след квалификация, защото свършихме в 6 часа. Момчета за 5 минути смениха числото, сложиха гуми, наляха бензин и отиваме да пробваме по-късо число, защото Пепи не иска да връща предавка, защото като връща предавка, накрая му идва късо, а иначе ще му е много дълга и сега ще кара само четвърта, ама тя е по-къса и... Ще караме. Това като го изядеш, брат, ставаш шампион на България, брат. Такива колко съм ял. Брат, какво правиш, бе? Трепаш, бе! Това си добре. Hey, man's never been in. When it's shut down, that's not me and it's shut down. Ring ring pussy, it's shut down. Hey. Fashion week and it's shut down. Went to the show sitting in the front row in a black tracksuit and it's shut down. Touch the road and it's shut down. Boy better know when it's shut down. Yeah, I just shut down. That's not me and it's shut down. Ring ring pussy, it's shut down. Hey. Fashion week and it's shut down. Went to the show sitting in the front row in a black tracksuit and it's shut down. Touch the road and it's shut down. Boy better know when it's shut down. Дай станцията, спри да снимаш. Снимай кадър. Аз ще идем на станцията. Снимай, брат. Май набарах нещо друго. Чай, тук го бърсай, бе. То си личи, я гледай, брат. Моля, се прибия, брат. Аз служих пръст, брат.
Ма ти ще почнеш да виждаш бъдещето. Нали? според мен. Брат, ще прогледна наистина. Чакай малко. Брат, познавам ли то от някъде? Не съм той виждал до сега. Кога ще излизаме, че ти за какво си от мен ме вкараха, защото си пак бърдал, брат. Нали? От Мастърса едно нещо научихме и това е да си изкарваме колата 20 минути преди тренировка. По принцип там това не е достатъчно, там си последен. Като изкараш, но тук сега аз ще ги науча хората, че 3 часа преди тренировка трябва да си на старта общо. Така ще стане. Yeah, but sorry, this time I was the initiator. Дигнах колата и смених гумата преди той да смени една гума. Да, защото от моята страна гумата беше на Добре, земята. добре, каята ви е гривите тогава. Тук какво пише? Медиа, Ти не можеш да избереш. организация, Аз от миналата година, какво си правиш? Какво ти трябва? Кой искаш? Един автограф може ли? Ти мога ходиш по луната, брат. Тебе ще те пуснат в блока, ако питаш според мен. Един чип да ти даде Денис, брат. Направихме 2 батъла, единия с Ангел, който беше окей. Окей, не там като зовем тебе, може да е. Малко страхме Лида. На втория рън с Габи, Лида ни беше топ. Там пак квалификационно, 85 прямо плюс. И го начейси, като Габи имаше много гаден. И тъндър, стиери, леви крака, не знам си какво. Пепи оцеля. Оцеля, това е хубаво. Ще гледаме да вкараме още един батъл, ако можем пак с някой по-бавен пилот и това ще е. Режима да не се... Много добре се справям, че. Ма на първия рън не оцели зоните, не от грипа. Беше и на първи за деня. Сега все пак съм женато. Аз затова го отписах. Аз го казах, не, той е първи рън. Ако го направим втория, ще го замергам. Ма не го направи. Това ти е Лида, брат, това ти е Лида. Това е. Харесва ми, всички зони са взети. Има скорост. Его това е на Ангел Лида. Той ти е, ама... Тук беше, не взех втора зона, дет не я взех. Да, но трета успя да напълниш някакси. И то, може би това по-плитко идване, да. Нали, те изстреля към четвърта. Но пак е много по-добре. Виж има сигурността си личи. Има я, Пепи, но със смисъл, ти правиш ли за 90 точки, да кажем, примерно. Това мене ме устройва и тебе те устройва. Те такива неща ще не ги виждаш докато караш. Тук проблема беше, че на четвърта зона, точно така, много прибрах вътре. Четвърта, вътре много. Ти се снапваш. Тук го изпускаш малко. Ама това ще не очаквах, просто аз не знам какво става сега, не сеш? Той на Ангел ще различна много рано. Той сега тук почти спира и тръгва пак сес. Да, разбирам. Той не издължава да... Но то правилно грешно е така. Примерно Зелински обръща в пета. Ангел обръща в четвърта, ти си мидъл. Това последния ли? С Габи. Този е добър. Ти даже нямаш ръчна към четвърта. Имам. Я да е. Колко малко? Дабе. Добре. Това значи, че го можеш и така и така. Да, както го усетя явно го правя. Да, Що ми цели зоната е файн. Трябва да се обличам без 4. Айде на параде.
ме, типа не си виновен за нищо. Ми е гузно, брат. Просто аз съм очаквал да е по-бавна и да няма нужда да натискам повече. Има за какво да се фанат, да не е... Да, ти пак се оснапи и на цели зоната, но... Не бе, тя си извади явно зъбите, тя караше на 100% тук. Да, бе, Пепи, тя се спуска много накрая, става много грозно това. Тя влиза вътрешно, спира, тръгва пак, мис-тайма транзишън и влиза вътрешно. И се финиширате е така. И ти изпускаш една зона. Това не е точно, да. Не е да кажеш да съм я избутал вътре. Не си виновен ти това, мен за това ми е странно, защото тя не си е острала чейса заради гаден лид. Вие там не сте толкова близко, че да й влияе. Извинявай пак, на мен ми е много грозно, защото имам чувство, че не съм видял нещо. Винаги накрая е пилота, разбираш ли? Сега в края на краищата аз не съм фанал седма зона, така че няма какво да се... Те казаха, че заради това е главното нещо, което е наклонило везните. Върнахме се от състезанието. Както казах, трябва да огледам. Трябва да погледна записите, трябва да погледна как са отсъдени нещата, за да може да кажа нещо по темата, защото не обичам да говоря неподготвен. Сега, факт е, че съм малко несъгласен, нали, с решението на съдите. Според мен батъла трябваше да е ОМТ, но, голямото но, с Стефчо гледахме ръновете на Нати цял ден в неделя. Видяхме колко е бърза, имахме в предвид от предишни състезания как тя кара и няма да ви лъжа, решихме първо, че ще спечелим този батъл без особено затруднение и затова бях решил да не се натискам излишно и че с един добър лид и посредствен чейс ще я бия. Естествено, Нати знае срещу кой излиза да кара и трябваше да очакваме да кара на 110% за нея. И така и се случи. Батъла беше близък, един от съдиите каза, че за него е ОМТ, но другите двама решиха, че е за нея. Накратко оставих отворена врата и Нати мина през нея и взе батъла. Няма ви казвам колко съм кисел, защото падаше ми се след това, ако всичко се развие по план, да карам срещу Ангел, след това, ако всичко се развие по план, да карам срещу Габи и от другата страна ме чакаха Джугана, Зеленски или Данчо. Бях се настроил за един ивент, в който ако бях доминирал, щях да доминирам тотално и наистина много се бях надъхал да е трудно и да мина през трудностите, но както баба ти казва, някой път като се надъхаш много и почва и гледаш през първите препятствия, се спъваш тях, това и се случи. Спънах се препятствията. Стефчо хвърля брутални обвинения върху себе си. Имаше такива приказки, извинява и такова, нали, естествено и стандартен хейтър ще каже той Стефчо, той ти каза да не даваш газ, това са абсолютни глупости. Това беше и мое решение, а и в края на краищата, каквото ми каже Стефчо, решенията ги взимам аз отзад зад волана, половината от времето, вие знаете, аз не си слушам спотъра или пък не мога да направя това, което той иска. Втори път отпадам от дефанзивно каране, почва ми писва, защото вие ме познавате като характер. Но да, както и да, оставя едно състезание, Серес. Там ще сме целият екип, целият сервис, ще си направим като и малък тимбилдинг. Ще има там така едно последно затискане този сезон и приключваме и ще видим какво ще правим на зимата. Благодаря изключително много за 100-тен пореден път първо на организацията на Родрифт. Получаваме, както винаги, огромен респект от организаторите, там стартьор, маршали, от румънската публика. Любовта е огромна, наистина. Няма ви лъжа, за пореден път румънците по някаква причина ме обичат повече от моите. Не знам защо е това, но много ми харесва, много ми топли душата и дори някой път да не съм съгласен с съдийските решения, дори някой път да не се кефа на трасетата. Това наистина ви казвам, ме зарежда много и ме кара да се върна обратно там. Естествено, благодарности на Круиз бензиностанции, благодарности на Мотул България, нашите партньори и на целия екип за подкрепата и благодарности най-вече на Ники, който макар и провалите ми прави епизода някак си да изглежда супер готин, за разлика от представянето на пилота. Това е.